What the f... Та ни игра, дето е с стори, казва се Break In 3. Здравейте хора, в днешното видео ще играем с нов член в канала Rainbow Friends, който се казва Станката. Здравейте хора, помагайте да развите лайка хора. Нашата цел е 95 лайка. Да, нека да започваме. Нека продължаваме, извинете за прекъсването. Нека отидем насам. Хоп. Тук няма абсолютно нищо. Опа, това не го видях. Нека съберем малко кол, ако намерим айрон, поне да го изпечем, да имаме работи. Все пак, нали имаме цел да си направим full iron armor с много работи. Лате, ти на креница ли играеш, бе, Лате? Не иска... А падна ли там? Аз съм рип. Няма как да продължа оцеляването. Не. Трябваше ми кофа с вода, бе. Защо, бе? Защо? Защо, бе? Ще плача. Добре. Ще трябва да се изкачваме нагоре. Там